Днес с доктор Бойка Костова, която е ендокринолог, ще си говорим за диабет тип 2 и как да не стигаме до там. Здравейте, докторе, как сте? Здравейте, благодаря. Бихте ли обяснили на нашите зрители какво е диабет тип 2? Диабет тип 2, това е състояние, при което се повишава кръвната захар и това се дължи на дефицит на инсулин, на инсулинова резистентност, т.е. нечувствителност към действието на инсулина или на комбинацията на тези две състояния. И най-често то е наследствено обусловено. Има около 50% наследствено за този тип диабет. Това го съобщавам, защото много често пациентите ми казват, ама аз, нали, моята баба беше с диабет, ама тя не е на инсулин, значи нали, аз не мога да го наследя. В действителност това е много по-често наследяваното, много по-често наследявания диабет, отколкото другия тип 1. И въпреки това, в световен мащаб се наблюдава така едно увеличение на хората, които диабет, се... Диабет тип 2, да. Това е така и се дължи на бухемският начин на живот, който ние възприемаме вече в много години. Ето за това искам да си поговорим. Кое точно води до тази резистентност? Първо, ние трябва да имаме някакво наследствено предразположение, за да развиеме подобен тип диабет и след това начинът ни на живот определя колко рано ще развиеме това състояние и в колко тежка степен. Когато имаме по-обездвижен начин на живот, когато имаме лошо хранене, т.е. нередовно хранене, консумация на повече тестени храни, предимно вечерно хранене, по-обилно, може тези храни, които са пакетираните, всичко, което е в шумящите опаковки, обикновено е с повече захар или фруктоза, която също повишава кръвната захар, с повече вредни мазнини. Стресовият начин на живот е другото нещо, което... Това са трите неща, които определят появата на въглехидратните нарушения. Пред диабета и диабета. Да, в предварителния разговор вие казахте, че обикновено търсите диабет 2 при затлъстели хора, така метаболитен синдром, така да се каже. Обяснението при една слаба девойка, какво би било? Първо, ние въглехидратни нарушения, т.е. проблеми с кръвната захар, евентуално и нивата на инсулина, може да потърсим в различни случаи. Едното е, когато пациент има някакви оплаквания. Mm-hmm. Най-често това е повишена жажда, често уриниране, общо отпаднало, замъгляване на зрението, отслабване на килограми. Или другото, когато пациентите наддават на тегло, ние тогава също търсим въглехидратни нарушения и инсулинова резистентност. Mm-hmm. Когато имат фамилно обременено за диабет, за синдром на поликистични яичници. При жените, ето тук, за нормалното тегло. Жените, които са с съмнение за поликистоза на яичниците или доказана такава, също е хубаво да търсим инсулинова резистентност и въглехидратни нарушения. Mm-hmm. При бременните също в такива, които са предразположени да развият гестационен диабет, също търсиме въглехидратни нарушения. Там е много важно да го докажем на време, за да може да предприемем на време диетичен режим, а ако се наложи и терапия. Когато все още сме здрави, не е ясно дали имаме някакви такива наченки, така да го кажем, какви изследвания да си правим? Една глюкоза съвсем достатъчно ли е? По принцип да, профилактично е достатъчно да изследваме една кръвна захар. Така? Само ако имаме някакви основания, това, което вече го изброих, за да не се повтарям, mm-hmm. тогава бихме могли да потърсиме и нива на инсулина на гладно или да направим обременяването с глюкоза, при което да потърсим не само на гладно какви са захарите и нивата на инсулина, а и на втория час какви са нивата на захарите и нивата на инсулина. Mm-hmm. На 60-та минута също най-често точно там са най-високи нивата на инсулина, което ни говори за висок инсулин, което се казва хиперинсулинемия или инсулинова резистентност. А глюкозата е в нормални нива, но инсулина е в по-високи, така ли? Търсим или... нарушение. Така. Може да имаме нормални нива на кръвната захар и на гладно, и на втория час след изпиването на глюкозата, но да имаме промяна в нивата на инсулина, което mm-hmm. да ни говори за инсулинова резистентност. Да. Това е състояние, на което също трябва да обърнем внимание с хранителен, с двигателен режим, ако се налага и с медикаменти.
Ако имаме отклонение в нивата на кръвната захар, това може да бъде преддиабет, може да бъде диабет. Имаме си различни изисквания за нивата на кръвната захар, за да може да степенуваме тези нарушения. И тогава също това изисква промяна в начина ни на живот. Хранене, движение, сън, стрес и евентуално медикаменти. Конкретни съвети можем ли да дадем? Примерно, ето, диагностицират някой с преддиабетно състояние. Какво той трябва да изключи от диетата си, да кажем? Тук всичко е на принципа на здравословно хранене, което всеки един от нас трябва да се стреми да има. Хора, които имат фамилно обременение за диабет, хора, които имат наднормено тегло, хора, които имат доказано въглехидратно нарушение пред диабет или диабет, с тях диетата е една и съща. Препоръките са едни и същи. Да се хранят трикратно дневно. Най-обилното хранене трябва да бъде на закуска, по-лекото на обяд, най-малкото на вечеря. Хората са казали, изяж сам закуската си, обяда раздели с приятел, вечерята дай на врага си. Да. Така че спазвайте това. Повечето пълни хора обикновено се хранят еднократно вечерно време. Обилно и след това си лягат. А в действителност нашия мозък, нашите мускули през деня са активни. Те тогава имат нужда от гориво. Глюкозата е нашето гориво. И ние трябва да им го дадем на закуска. Вечерно време, след като ще отидем да си легнем, ние нямаме нужда от това гориво. И затова ние тогава по-малки количества храна и по-специално въглехидрати трябва да приемаме. Така че трикратно хранене с разнообразна храна, от нищо не трябва да се лишаваме. И месо, и млечни продукти, и плодове, и зеленчуци, и хлебни изделия, нали, картофи, хляб, рис, макарони също може. За предпочитане, разбира се, да са по-пълнозърнести брашната, с които ние редем хляба или тестените закуски. Банички, кифлички е по-добре да ги избягваме или да бъдат по-редки. Плодовете не са точно диетична храна. Те са изградени от вода и от захар и от целулоза. Затова ние ги ограничаваме и при хора, които имат диабет, и преддиабет, и хора, които са с затлъстяване. Могат да се консумират всякакви плодове, но в ограничено количество. Два пъти на ден, шепичката на един човек. Това е една малка ябълка, малка праскова, десетина зърна грозде. Всичко е в количеството. Да. Количеството определя храна или отрова. Ако можем да говорим за процентно съотношение на мазнини, въглехидрати и протеини, имате ли някаква такава препоръка или тук вече влизам трудно, в... Значи трудно човек, нали, ако кажа някакъв процент, както е по книжките, как хората да го измерят или като калории, или като грамажи, затова никога не обичам да обучавам по този начин пациентите си. Но когато си представиме една чиния, която е с нормални размери, горе-долу половината от нея трябва да бъде с зеленчук, едната четвърт да бъде за сметка на протеина, месото, рибата, сиренето, киселото мляко и другата четвърт да бъде за сметка на въглехидрата. Бавния въглехидрат. Картофите, ориза, макароните, хляба. Страхотно. Благодаря ви много. Дами и господа, останете с нас.